Здравейте, аз съм Алекс, водещия на Пътпъдък Дейли. Днес отново ще си говорим за природа, но в условията на карантина. В момента положението е тежко по целия свят. Страх те е да излезеш, а дори да се престрашиш да го направиш. Има едно такова напрежение, че след малко ще дойдат едни момчета с бронирани жилетки и ще те вземат на разходка с черен микробус. Това видео е за тези, на които природата им липсва. За тези, които са искали да прочетат някоя книга за природата, но до сега не са имали време. И най-вече за тези, които се чудят откъде да започнат. Днес ще ви представя 5 книги, които ни въвеждат в естествената наука. Първо започваме с класиката. Животът на Земята от сър Дейвид Атънбъро. Издателство Земиздат. Ако не знаете кой е сър Дейвид, отидете да проверите в Google и след като разберете, че е пионер в правенето на научно-популярни филми, изгледайте поредицата Our Planet, нашата планета. Тя е направена изключително красиво и също така е много подредена и ми се струва, че е най-добрият начин да бъдете въведени в огромното творчество на сър Дейвид Атънбъро. Сега да се върнем на книгата. Живота на Земята ни прекарва през една разходка във времето, от зората на живота до възхода на човешката цивилизация. Освен знания, книгата дава и храна за размисъл, за отговорността, която имаме към планетата и за това дали силата ни дава правото. Книгата също така е подкрепена с впечатляващи снимки от пътешествията на сър Дейвид, някои от тях може да видите и в неговите филми. Книгата определено си заслужава и не случайно започваме с нея. Следващите две енциклопедии наричам близнаците, защото в моята библиотека много си приличат, но само на външен вид, като съдържания са доста разнообразни и богати. Първо, Човек и природа, илюстрована енциклопедия от издателство ПАН. Човекът и природата ни предлага поглед към другите планети, към създаването на Земята и към разнообразието от живот, което е имала и има в момента. Постепенно отиваме към Вселената, наречена човек. Един организъм, който съхранява цял свят, изграден от закони и задължения на различните му обитатели. Виждаме, че освен информация има и впечатляващи снимки и илюстрации. Цялата енциклопедия е пълна с тях, така че освен информативна, тя е и много приятна за гледане. От издателство ПАН са направили нещо много удобно. Различни части от техните енциклопедии се продават в такива тънки книжки. В тази книга може да се запознаем само с живота в горите, който също е представен в енциклопедията Човек и природа. Виждаме, че концепцията е същата, съдържанието също така е като това в енциклопедията, но разбира се, цената е малко по-различна. Друга енциклопедия от издателство ПАН е Животните. Идеята на това видео беше да ви запознае с книги, които ви дават информация за природата като цяло, и енциклопедия за животните звучи с доста тесен спектър от знания. Но това не е така, всъщност тук не се запознаваме само с животните, запознаваме се с тяхното поведение, с техните местообитания, което е нещо изключително важно за цялата планета и най-вече за здравето на екосистемата. Отново имаме впечатляващи илюстрации, само погледнете за какво става дума. И като гледате колко страници има тук, всичките са толкова красиви. Ред е на едно малко бижу. Енциклопедия за природата от издателство ФЮТ. Наричам я бижу, защото освен ценна като знанията, които дава, е изключително красива, както би трябвало да са бижутата. Всяка страница изгражда малък свят, който си има своите обитатели. Вижте само страниците за боровите гори. Не просто има илюстрации, а целите страници са един малък свят, както ви казах. Това е в цялата енциклопедия. Тя има такава душа, че когато я чета, на моменти спирам просто за да гледам илюстрациите и да си представям, че съм в света, който изграждат. Освен информация, книгата дава и добри идеи за това как може да си направим градина в къщи, да направим един оазис на живота за различните растения и животни, които може да я посещават. Също така, как да си направим някои полезни неща като хранилка за птици, как да разпознаваме следите на някои животни и други неща, които ми се струва, че за природолюбителите ще са безкрайно интересни. Чрез тази книга съвсем обикновени камъни ще ни се сторят интересни. Ще забележим колко много животи има покрай нас, колко насекоми хвъркат или пълзят до нас и колко чудеса на природата има буквално пред очите ни всеки ден,
а ние ги пропускаме, защото не знаем как да гледаме. С тази книга ще се научим. Полезно помагало към енциклопедия за природата на издателство Фют са тези две книжки на същото издателство, в които може да се научим да определяме дървета и диворастящи растения. Как става това? Отваряме, например, на някоя страница и ето тук имаме показани различни видове и главолистни дървета, как изглеждат техните клончета, как изглеждат техните листа и как изглеждат шишарките им. При диворастящите цветни растения положението е подобно. Имаме детайлни рисунки на растенията и белези, по които да се ориентираме и да ги разпознаваме в дивата природа. Дойде време за тежката артилерия. Почти буквално. Енциклопедия география на издателство Книгомания. Това е една от най-ценните книги в моята библиотека. И не само в раздел Природознание, тя е най-ценната като цяло в библиотеката и съм сигурен, че и вие ще мислите така, когато си я вземете. Това е един океан от знания. Енциклопедията има раздели за екология, геология, климатология и какво ли още не. Това звучи малко плашещо, но няма страшно. Всичко е написано съвсем разбираемо и достъпно дори за хора, които никога не са се занимавали с тези неща и не са се интересували от тях. Освен това, има и впечатляващи снимки. Отиваме на раздел екосистеми и вижте само за какво става дума. Огромни снимки, впечатляващи илюстрации, приятно поднесена информация. Всичко, което може да искаме от една енциклопедия. Дойде време да поговорим за цените. Започвам с най-скъпата енциклопедия география на издателство Книгомания. Като я видях в книжарницата, реших, че тук ще отидат 60 лева. Обаче погледнах на задната корица и много се изненадах, като видях, че пише 35, което е доста разумна цена за това, което предлага книгата. И да ви кажа, заслужава си всеки лев. И 60 лева да струваше книгата, пак щеше да си заслужава. Двете енциклопедии на издателство ПАН са по 29,90. Отново имаме разумна цена, като се има предвид какво предлагат книгите. Впечатляващи илюстрации на всяка страница, огромно количество информация, ценни и красиви за гледане. Фрагмента от енциклопедия Човек и природа Гората струва само 3 лева и 90 стотинки. Следва бижуто на издателство Фют, енциклопедия за природата. Като я разгледах и видях колко е цветна и най-вече каква информация предлага и оцених на около 30 лева, но не, 19,90. Реших да не се пазаря, колкото поискаха, толкова им дадох. Спомагателните книги към нея са на цена по 6,90 всяка. Стигнахме до класиката на Атънбъро, Живота на Земята. Издателство Земиздат, доколкото знам, вече не работят, но книгата все още може да се намери в интернет на цена от около 5 лева. Искам да благодаря на издателствата, които се съгласиха да покажат част от съдържанието на книгите. Така се получи едно, надявам се, полезно за природолюбителите видео. Имам още някои идеи за такива видеа, но искам да чуя вашето мнение. Какво искате да видите вие? Ако имате препоръки за подобни книги, пишете, с удоволствие ще си попълня библиотеката. Знаете, попълването на библиотеката е един безкрайен процес. Сега ви пожелавам весело изкарване, каквото и да правите и най-вече да сте живи и здрави. Другото ще си го напазаруваме.